Здравейте, приятели! Днешното видео с моята сестра ще прави пържени картофки. Здравейте, приятели! Днешното видео с моята сестра ще прави пържени картофки. Да, и сега... Какво е, бе? И сега за соса на пържените картофки ще ни трябват чашка, в която да правим сос, лъжица, с която да разбъркваме соса, кетчуп, майонеза и сусан. И картофки, разбира се, които са нарязани, но още не сме ги изпържили, още се подгрява олиото. И сега взимаме тази чашка. Взимаме първо майонеза. Ама няма ти да слагаш чашата, аз ще служа. Така слагаме майонеза. Мисля, че стига толкова. Стига повече. Ти ще сложиш на твоите картофи, аз си правя за мен. Мамо, и аз искам си правя. Ами това е и за мен, и за те. Ето, сложихме и майонез. Стига! Аз сложи отделно без това. Сложихме и кетчуп. Искам да го държа. Тупа. И сега разбъркваме. Трябва да разбъркаме добре. След като разбъркваме вече соса и стане ето такъв цвят, вече слагаме. Мама, така ще ги сложа. Не сега, като ги опържим. Да. Взимаме малко сусан и слагаме. И разбъркваме. Аз искам да сложа. Не искам повече. Дай тя да сложи малко. Не ми трябва повече сусан. Виж, пекаме се колкото сме. Ще бутнете. Слагаме още малко. Не! Много хубава работа. Да, слагаме. Аз ще опитам. Ще сложим още малко. Не се личи. Сега ще сложа още. Добавяте се само колкото искате. Може и без сусан. Не се смея, аз не. Разбъркваме. След като разбъркаме, Не! Каля! Остави веднага шишето. какво трябва да правим? Трябва да, като се загре олиото, да изпържим картофките, след малко ще покажем как. Здравейте! Сега ще ви покажем как пускаме картофките. Вече направихме соса. Внимателно, не ги хвърляйте, лекичко. Лекичко. Ще ви изпръска олиото, леко. Не ги хвърляйте така, леко. Така. Така, слагам. Не, леко, не ги хвърляй, пускай ги. Лекичко, Калия, мръдни се Далия да пусне. Лекичко. Не така. Калия, не ги мятай. Така. Трябва много да се внимава. Ама не ги мятайте! Добре. Трябва много да се внимава, за да не се опръскам с олиото.